И така, коментарно студио, пак поканих господин Козо Божинов. Въпросната причина да искам да коментираме още следващия проблем, който така трябва да бъде коментиран в обществото. Защото в обществото се е наслоило едно такова настроение при развода, че винаги майката е читава. Аз адмирирам жените, които помагат на нас, мъжете, в тази наистина борба между Давид и Голият. Сравнявам го с това, защото нагласите в обществото, които са, че бащата винаги е виновен, и това, че обратната страна взима нашата страна в тази наистина борба за промяна на нагласите, я адмирирам. Но и пък и предварително ще кажа, че тъй като съм един от малкото щастливи бащи, които детето е приписано на него, аз искам да благодаря на всички жени, които през тези 7 години, при които моята дъщеря Габриела е при мен, са ми помагали в наистина възпитанието на един тинейджър. Боже мой, наистина не е лесно, но това е ролята на родителите, освен да създаваме поколение, да го възпитаме като читави хора. Благодаря и на всички слушатели и на зрители, които с това, че първото видео, което направихме, отбеляза доста добра гледаемост. И това ни насърчи към второто видео, където ще разгледаме именно този проблем. Ролята на бащите. Преди да дам думата на господин Божинов, ще кажа своята болка, че ми костваше 2 години, докато Габриела дойде при мен. И то се случи щастливата случайност, че майката просто не пожела да я гледа повече. Няма какво да го крия. Именно заради това Габриела дойде при мен. Но пък през тези 2 години странното, което се сблъсках, е с